Здравей, България! Продължаваме разговора, в който започнахме преди новините. Тежкото престъпление, убийството на Пейо Пеев. Тук е Велико, който е... Здравейте! Здравейте и добре дошли! С неговия адвокат, които... Вие се явявате втори мъж при Габриела. Да. Мечтаете си да направите нормално семейство и се случат после много странни неща. Включително имате дете, на което вие официално не сте баща, не сте виждали никога. А пък убития ви е споменавал, понеже сте имали среща с него, че е бил и тровен по някакъв начин. Преди това ще ни разкажете последователно. Благодаря ви, че сте в студиото. В този тежък момент. Нека да караме поред. Вие твърдите, че всъщност вие сте биологичния баща на второто дете в семейството. Да. Имали сте връзка с съпругата на убития Габриела? Тогава не беше съпруга, когато имахме връзка. Съпруга му стана 3 седмици преди раждането на моя син. 4-месечния ми син. Като това явно беше с цел да бъде преградена възможността аз да бъда вписан в акта за раждане. Преди това, имали сте връзка, живели сте заедно? Тя е била разделена с покойния вече Пейо, така ли е? Да, категорично. И по така нещата, които ме е споделял, не са имали никакви отношения през последните години. Обяснете го, понеже хората няма да... Тук е логиката, се губи тотално. Тя е бременна от вас. Чакате дете и в един момент вместо... детето да се запише с вашето име, че вие сте бащата, разбирате, че тя има сключен брак с мъжа, с който има лоши отношения, не живее. Как така сключва брак с този, с който не е, който е бил част от живота и преди вашата поява, да, от когото има първо дете? Да, защо тогава сключва брак? Ами това 6-годишно дете, това 6-годишно дете, той системно беше лишаван от възможността да го вижда и да има отношение с него. Да. Неговото си. Да. И доколкото знам, една от причините да се склони на този брак е вярата, че ще има повече възможности да си вижда детето и да му бъде пълноценен баща. А вие двамата как се свързахте? Как се срещнахте? Защо? Ами... ние не се познавахме преди раждането на моя син. Седмица след раждането се срещнахме и се съгласихме, нали, че това е грешка, която трябва да бъде поправена, че правилното нещо е биологичните бащи да бъдат вписани в акта за раждане на децата си. Към този момент тя не живее нито с него, нито с вас. Сама си доискарва бременността. Вие сте се разделили, докато тя е бременна. Нали така? Ние се разделихме в средата на бременността, в смисъл като тя се раздели едностранно с мен, прекрати всякаква комуникация, всякакъв начин да възстанови отношенията ни. Защо? Какво се случи? Човек се събира с някого, за да си изкара, строи къща, има деца, за да са заедно? Най-краткият отговор, който си имаме, намесата на нейната майка, т.е. бабата на моя син. Опишете ни малко хронологично, понеже наистина е много сложно за проследяване. Мисля, че е твърде дълго за да се проследят така нещата. Важното е, че детето... Тя присъстваше ли във вашия живот? И да кажа нещо, да ви се извиня, да, че ровим така в личния ви живот, както и да кажа, защо занимаваме публиката с вашия личен живот? Защото става дума за брутално убийство, за което основната версия е именно точно тези семейни отношения. Смятате ли, че заради това убит Пейо Пеев, добър човек, авиоинженер, успешен човек? Това ли е причината за смъртта му? Според вас? Не мога да ви кажа какви са... Познавате семейните отношения? Имаше, как да кажа, смисъл, това разногласие, го знам, че го имало между тях, за дали детето да... Габриела настоявал детето да остане вписано на негово име, а той се смяташе, че правилното това, което си говорихме с него, като имахме абсолютно съгласие, биологичните бащи да бъдат вписани в акта за раждане. Защо се разделихте? Какъв човек е майката на Габриела? Габриела също. Вижте, това са неща, които са в миналото. Мен в момента ме тревожи бъдещето на детето ми, защото не го знам къде. Не съм го виждал наживо. То колко е голямо в момента? 4 месеца. Не сте го виждали нито веднъж. Правили ли сте опит? Искали ли сте да го видите?
Писал съм имейли, на които не съм ми отговарял, защото съм блокиран на всяка и друга ден. Никой не е отговарял за това дали мога да го видя или не. Единствено се засякахме случайно на новогодишното партия, на което бях. Те не знаеха, че съм там. В момента, в който ме видели, тръгнали да се изнасят. Ами, Габриела, майка и двете деца. И какво ви казаха? Засякохте ли се при опит да си видите вашето дете? Говорихте ли? Да, опитах се по съвсем така спокоен начин да проведа разговор. Дори им предложих аз да се махна от това партия, те да останат. Нали, питах къде е детето, то виждам, че са с една количка, която се опитва да смъкнат по стъпалата, детето, нали, бебето го няма. И слязох отвън пред входа и видях там бабата на моя син, която го държи овито, и съответно реакцията беше: не ни доближавай, ще викнем полиция, ограничителни заповеди, такива неща. Имате ли обяснение защо? Защо и познавате и двете жени, толкова много са настоявали вие да нямате достъп до детето, да не го припознаете, да не присъства вашето име? Каква може да е причината за това? Вижте, знам само, че 6-годишното дете, което е на Пейо, когато се е родило, се е случило нещо подобно. Преди раждането тя прекъсва всякаква комуникация с него, тайно ражда някъде и се опитва да не му позволи да бъде вписан факта за раждане. Тоест той е във вашата ситуация. Да. При какви обстоятелства ви е споменал, това е изключително важно, че му се сипва нещо в храната, че здравословно не се чувства добре и ви е дал някакъв знак за съмнение, че е тровен? В кой момент стана това и какво ви каза всъщност? Това ми го сподели в чата в началото на този месец. И не знам... Кажете ми, това е много важно, защото става въпрос за извършено убийство и явно намерение по-утрано да се случи. То по друг начин. Какво ви написам? Не мога да ви цитирам дословно какво сме си писали, нямам, нали, такъв спомен, но това, което беше, че убеден е, че не е някаква настинка, гръб, нещо такова, което се опитам да го, нали, да го питам все пак, сигурен си, че наистина е било такова. Казал, абсолютно убеден, това е или наркотик, или някакво друго вещество. Писа ми после, че се е правил кръвен тест, но не е успял да засече точно. Тоест, той ви е казал, че не се чувства здравословно и физически добре и затова сте обсъждали причината каква е. Ами, обсъждахме всъщност това, че имаха един месец да подадат отговор на исковата ми молба, двамата като отделни ответници, Габриела и Пейо, в които трябваше да кажат, нали, смисъл, дали аз съм биологичния баща, и те имаха разногласие за това и затова сме си комуникирали основно. Господин Борисов, вие като адвокат от кога сте в този случай? И каква според вас е тази история? Тази история е продължение на други истории, които започват с новия семейен кодекс 2009 година, който предотврати възможността всеки, който има правен интерес, да оспорва припознаването. В резултат на борби на други бащи се стигна до изменението на семейния кодекс, от което се ползва и той. И вече има възможност да се оспорва извършено припознаване, установен произход от друг мъж на дете. Тогава, когато има претенция. Да, включително и вече да се оспорва и презумпцията за бащинство, какъвто е случая с него сега. Сега неговото дете с баща какъв се води по документи? Починал. Кой? Вече е починал Пейо Пеев. Той, нали, не го е припознал? Или, в смисъл, съгласието за брак означава ли признаване точно на дете, което презумцията, е, има презумпция за бащинство, която е още от римското право, и баща се счита съпруга на майката. Има ли брак? Няма точно така. Никакво припознаване. Точно това е причината, детето, според нас. Нали, изглежда много странно човек да сключи брак дни преди да се роди детето. Което дете е на друг баща. Да, това пък още е по-странно. При положение, че другия, който твърди, че е баща, вече е предприел стъпки за припознаването му, още преди да се роди. Веднага, щом дойде при мен, това беше лятото някъде, веднага по най-бързия начин предприехме припознаване.
преди да се е родило детето. И всъщност така разбрахме, че не може да осъществим припознаването, защото майката е сключила брак. Преди дни. Това е на цялото това нещо. Честно да ви кажа, не знам, всъщност. Но има и други такива случаи. Вероятно, аз не се опитвам да се правя на психолог, разказвам ми факти. Майки, които раждат деца, които си мислят, че детето е тяхно и едно припознаване, т.е. включването на друг родител, ще им пречи. За мен това не е обяснение. Разказвам ми факти. Това е какво изкривено много, мислене, но... Много шокиращо. Значи майката не е искала първото и дете да си има баща, не е искала второто и дете да си има баща, втория го елиминира с един брак, а пък първия го елиминират с убийство. Как да отговоря на този... То не е въпрос това. То е... Вие имало ли сте усещане, че могат да ви убият тия хора? Застрашен? Чувствали ли сте се в някаква ситуация? Но за първ път задавам такъв въпрос. Ами... да ви кажа честно, нека отговоря. Аз съм го виждал, че се чувства. Чувства ли? Какво? Усеща. За да ви минава през ума, вие сте преживявали някакви неща. Сега е момента да се каже това. Получавал съм такива смразяващи съобщения. От кого? От Габриела. Какви? Не мога да ги цитирам дословно, но беше нещо от сорта на омразата ли, завистта ли, са ти стиснали гърлото и кислород не минава в никоя посока. Разбирай го както искаш. Това беше. Кислород и гърло? На фона на това, което се случи с... Месеци преди убийството съм получавал такова съобщение и не съм го взимал толкова насериозно, но това съм го получавал. Имате ли предположения през съзнанието ви, какви картини минават на това описание, което аз не мога да проумея? Мъж на първата седалка, на втората седалка отзад някой го души. Физически знаете как изглежда и тази тъща. Имате ли въобще идея как е възможно това? Вижте, това са майката и бабата на сина ми. В момента за мен това, което има значение е да се грижа за сина си, защото не искам да ги мисля толкова тия неща, как е станало, какво е станало. Мен, това, което ми е в главата, къде е сина ми? А той къде се грижи, не знам. Всъщност има... След като и двете жени са... Не знаем. Не знаете. Питам ви, давам сметка, че за вас е най-важна съдбата на сина ви, но имаме убит човек. Затова ви питам за физически тази жена как изглежда. Как е възможно? Възможно ли е да е удушила тя наистина, този човек, ако той не е бил преди това приведен в някакво безпомощно състояние? Или без участието на друг човек, физически по-силен човек? Моля, питайте разследващите... Добре, финал е от вас това, което вие искате да кажете да. В този случай, защото има теми, по които не ви се влиза и аз ви разбирам напълно. Да. Финал на това, което искам да кажа е, че знам, че не съм единствения. Срещнах се с много такива бащи, които за съжаление майките на децата им се опитат да ги изолират, да използват децата като някаква разменна монета, като някаква пръчка, с която да се бият. А децата са тези, които ги повлият това. Има ли шанс сега по-голям, след като майката е обвиняема и за убийство, а в крайна сметка велико да си вземе детето? Ако се докаже, че е то бащата. На пръв поглед изглежда така, но самата процедура отнема дълго време. И дори да е осъдена, налишавана от свобода, от затвора майката може да си води делото, да възразява, да обжалва, докато стигне до последната съдебна инстанция. И както сега детето е на 4 месеца, докато приключи процесът, то може да вече да е на 4 години. Затова моя апел е към законодателя да се промени тази система, така че да може наистина този, който е биологичен баща, да може бързо и адекватно да бъде вписан като такъв. Ето го, иска да се грижи за детето си, той няма да... Той в момента е никой на това дете. Разбрахме ви, благодаря ви, че имахте сили да участвате в предаването. Извинявам се за част от детайлите, в които се наложи да пипаме и да влизаме. За личните въпроси, да. Благодарим.